Здравейте, хора! Днес ще готвим супа топчета. Ще ни трябва кайма. Ще ни трябва подправка. Ще ни трябва олио. Ще ни трябва фиде. И последната съставка сол. Също и вода. Слагаме на котлона. Намаляме малко огъня. Олио. Малко сол. Още малко трябва да сложим. Да слагаме подправката. Сега го объркате малко. Изтискаме сега от фидето или филето с една тая. Изтисквате хубаво. Слагаме още едно. Трябва да са две. Сега правим топчетата. Сега бъркаме. Трябва да го опитате на сол. Ако ви е безсолен вкуса, трябва да сложите още малко сол. Сега сипваме топчетата. Заливката се прави от кисело мляко и на яйцето жълтъка. Значи взимаме от супата без да има топчета. Се опитваме да няма. Така, един черпак. Сипваме вътре в заливката. Още малко ще сипем. Ето толкова. По-маничко, за да не е толкова много. Сега взимаме лъжицата. Ето тази лъжица. С която черпака, вече няма да ви трябва почти. Бъркаме хубаво. Сега сипваме заливката и бъркаме с черпака. Сега захупваме отгоре върху тенджерата. Но трябва да има въздух, откъдето да минава. И като сипвате заливката, трябва да спрете котлона. Ето, можете да видите сами. Абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Ако искате още такива видеа, просто натиснете лайка и както моята братовчетка каза, просто се абонирайте за този канал и пишете долу в коментарите какво още искате да готвим. Чао!